Да, искахме да видим с теб. Просам. Откачаш ли пак, бе, човек? Не, бе, не откачам, аз откачен сум аз за винаги. И не ве чувам. Че, бе, аз ти гледам клиповете. А? Стани да изиграеш един кючек, викам. Айде, пускам музика. Айде, пускай, аз ще играя. Ама ти лъжеш. Не лъжари. Ей, като ще играеш да бек с теб. Ай, брат. Ай. Ама не е той, ти. Не е той, ти да играеш. Ти ще играеш. Той обича жените да играеш. Ке играеш? Чек, викам. Айде, спускам. Той обича жените да играеш, така да играеш. Нали, брат? Айде, бе, ке играе тя или няма да играе? Ами дай, аре, пускай. Еми, дай да те Иди видам. откача. Дай първо да те видам. Той и гледа. Гледа. Може да те знае. Ти знаеш какъв кючек играе, иди. Ей, ставаш да играеш или не ставаш, защото ме чакат други хора? Чакат го други хора. Брат, махай са. Няма да играе. Няма да играе? Няма да играе. Еми, айде, бе, типа щърбле, не я пускаш да играеш, щърбле. Айде. Колко да ти имам зъбите да ти имам? Защо не я пускаш да играе, бе, педерас? Защо не я пускате, момичета? Бе.